За мен, като кмет на община Тервел, е изключителна чест да ви поздравя с тази изложба. В случай 60 годишния творчески път и 80 годишната от вашето рождение. Наистина, вие сте много ценна за всички граждани на Тервел и можете да бъдете пример и за младите хора, и за по-старите, и за нас самите. Наистина, вие сте нашия доброжански бисер. Не само заради това, че сте отлична певица и сте се доказала с времето и с годините, но защото сте и първият почетен гражданин на град Тервел. Позволете ми отново да ви поздравя и да ви пожелая дълголетие, много здраве и да не спирате никога да пеете. От името на читалището искам да благодаря на този човек с главно Ч, човека Калинка Вълчева, която много даде за това да обичаме доброжанската музика, да обичаме доброжанската песен. Това, което тя дава, е много ценно и ние трябва да се умеем да го запазим, защото това е една много голяма история в областта на фолклора. Набързо само ще кажа, че преди около месец бяхме заедно на един фестивал в Свищов, в Царевец. В момента тя работи с един хор в София, с един от най-добрите изпълнители в песенния фолклор. Това са нейни колежки от Мистерия на българските гласове. Всички пяха на запис. Само тя пя на живо. И трябва да ви кажа, че публика от около 800 човека онемяха, когато тя запя. Пази своя глас, предавай всичко, което знаеш, което помниш на нас, за да го запазим, за да го има. Аз съм много развълнувана. Благодаря на всички, които дойдохте на това мое тържество, на този мой хубав ден и които ще извървите заедно с мен моят творчески път. Пътя, по който аз съм вървяла, ще видите чрез снимки, чрез награди и така нататък. Благодаря ви за това, че дойдохте и заповядайте да се разходите по моя път. 80 години, мисля, че не са малко, но не са и много, как да кажа. На 80 години аз не спрях да търся, да събирам, да изграждам, да създавам нови и нови неща, нови и нови песни. И така и продължавам, и ще продължавам, докато мога. Където казва Йорданка Христова, ще пея, докато мога. Аз също ще пея, докато мога.